Не ходиш, бе! Що ако ще стане? Това ще стане. Да се отреча от тебе, защото ти знам номерцата. Какво направи, бе? Сега ще разбереш. Спомняш ли си? Какво спомням? Как те пребих? Искаш ли пак? Май. Да видим кой е способен. Чакай да махнем този пич. Дай, скуща мишката. Живно. Поплека! Що да не те изстрах? Ти по-де го взе това, бе? Как са ти светкавици? Лайтингот такъв. Аз съм точно такъв. Дай сърцето. Няма да стане. Ка. Какво стана? Давай, я сам. Аре, бе, бацето скът. Мага, какво се е случило тук? Тук битка ли е имало? Така изглежда. Вау. Това изгори трупа, мора. Добре. Не върху мене, де. Пати били са наистина. Кому става вой? Става там. Значи мен, че аз сам се запалих. Да ти помогна. Благодаря. Нямаш проблем. Така, дай. Мага. Не може да бъде. Ела да видиш какво стана. Някой му е бръкнал в корема и буквално ме е извадил от това. Сърцето. Ой, Боже Господи. Какво ще правим? Я виж? Какво е? Оу.
Какво се случва? Какво се случва? Какво гори в момента? Защо? Какво става? Къде са всички? О, мага, какво стана? О, мага, брат. О! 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 Виждам ги. Виждам ги. О! Вау! Какво стана, бе, брат? Ох, бе. Ох, какво направи, бе? Знаете, които се случи? Дълга история. Кой го направи? Нали го знаеш, то деца бихме преди една седмица? Оу! Той дето... как беше, бе? Където... Там с неговите му ръце... там правише нещо бам, бам, бам. И опа, не исках да го направя. И правише бам, бам, бам. И ръцете му, и с неговите му ръце ръга хората. What? Да, наистина да. Той го направи това. Ясно. Сега какво ще правим? Трябва да го победим, този пич. Той не е пич, той е стъпак. О, да, наистина се прави. Единственият начин е да отидем в неговото му кралство и да му избием всички, нали, там охрани, простоти и там. И после самия него. Там не сме готови още. Ние имаме супер сили. Ти си със силата на Lightning God. Аз съм със силата на Sub-Zero. Пък той е с... това. Силата на огъня. Така че споко. Не знам, брат, още си мисля, че не сме готови на него. Какво ще правим? Нямам се никаква представа. Какво се случва? Пип, пип. Внимание! Всички жители на града. О, не, връзката е слаба. Ички-ители. Гада. Каха. Кеняно. Брат, ще си... Бац, нямам интернет, ще си пусна мобилните данни. Пип, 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 пип. Пип, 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 пип. О, мага, какво ти става с ръката? Всички жители на града в 6 часа ще има нуклеарна бомба, която ще се забие право в земята. Така че
Не знам какво ще правите, не знам. Ще отидете ли в Марс или там на Луната. Ама отидете в някакъв бункер и се молете да оцелеете. Еми сега какво? Споко, измислил съм го. Какво си измислил? Какво си измислил? Значи, когато бях малък, баща ми имаше един бункер, който не е толкова надалеч от нас. Можем да отидем там там да оцелеем тази нуклеарна бомба. Да отиваме. Айде. Как ще отидем? Пеша. Как така е пеша, брат? Той е сега 4:30. След 1 час и 30 минути нуклеарната бомба вече идва. Какво ще правим? Имам план. Кажете ли тако? Да. Гледайте и се учете. Помощ! Омага, чакайте. Забих. Май са от колата. Не можеш да ме накараш. Казах ти да слизаш от колата. Или? Или ми даваш колата с добро, или ще ми я дадеш с лошо, разбрали ме? Добре, слизам. Ау! И сега. Какво направих, бе, човече, бе, бате, бе. О мага, хайде де. Качвайте се! Бате, сигурен ли си с тая джипка? Ще отидем в този бункер. Да, само ми казай къде се намира. Добре, значи казва се... Добре, разбрах. Какво се случва? Сетих се. Мага, бате. Само това не бях виждал, брат. Мага. Без да исках. Да започваме. Тук сме. Следвайте ме. Само тук има един капан, така да го прескочете. Окей. Само да не запаля. Точно това направих. Може да го косиш? Да, нямаш проблеми. Така, внимай, че тук има меч капан. Я си гледам. Да, прави земята, бре. Не так, омага. Защо? Ръката ти е в краката, омага.
трябва да го правя просто. Давай. Колко мълни да му пускам за бързо просто. Да, влезайте. Чакай да се отвори. Чакай, успокой се. Игнорирайте. Айде. Абе, не бе, ще запалиш мястото, бе, тапанар. Млъкни. Оправи го. Пре. Ето мъга. Запалим ли целият бункер тапак? Какви сте ви, бе? Какви сте? Това е нашия бункер. Абе, това е нашия, бе. Помощ! Малко нещата станаха извън контрол. Така, докато ще предсагаме така бункера с нашите суперсили, изключете си за суперсилите. Аз ще изключа моята. Сега хора, какво ще правим? Няма си го представя. I guess просто чакаме нуклеарната бомба. Да, ние затова влезнахме в бункера. Аз забравих. Да не забравяш следващия път. Добре. Внимание, внимание! Всички жители. Нуклеарната бомба се пуска след 3, 2, 1. Пуска се! Кажете да се место, че го обичам. О мага. Мога да повярвам. Не мога да повярвам. Паци, между другото, трябва да спусна суперсилите, защото бункера започва да гори. Тръвата се е запалила и земята, така че... да, усещам това. Предавайте, когато штракна, се включваме суперсилите. Аре, брат, не мога. Аре, омага. Това никога не съм искал да се случва. Няма връщане назад. Просто... Нека да отиваме пред този и да се свършва просто. След толкова много време най-накрая пристигнахме. Учтито ли му е замъка? Да.
Бах ти тъпия брат. Еми, да влизаме, ама как? Споко. Между другото, как ще нахуваме? Шумно или тихо? Шумно! Добре, дай. Давай! Атакуват! Давай! Какво правите? Каквото трябва. Хвърляй ги тука. Давай, влизай там. Не. Не. Виж каква е тактиката. Давай, атакувай. Тактики, давай. Давай, притискай го, давай. Нека черната дупка да засмуча всички от нас. Давай. Да прецакаме тази дупка, давай. Czekaj.
Ама къде са всички? О май гад. Това хич не ми харесва. Не мога да се движа. Както да прави с моя приятел. Пак направих, не знам. Ебать, нямам батерия. Are you sure you want to activate your lighting awakening? Yes. Кой ми звъни? Сега ще се връщам, хора. И няма на къде да ходиш. Може и да си ме победил, но сега е време аз да те победя. Ти психопат! Сега ще види.
Отслабвам, какво ще правя? Нямаш друг начин да избягаш. Единствения ти начин да се махнеш от тук е когато умреш. Стоп! Сега разбрали. Ти уби моите приятели, които ме подкрепяха. И ти просто влизаш и ги убиваш. Това заслужаваш. Ти никога няма да ме победиш. Толкова и да се опитваш. Няма да ти се получи. Номера. Сега ела. Никога няма да ви забравя.